макар и да не сте специалист, все пак дълги години сте в футбола, какви са тези дребни според вас неща, които трябва да се доизгладят? Ами гледай сега, той кучето виси пред касапницата, дългомана не значи, че ще стане касап. Така че аз не се наймам да ги коментирам тези неща, и това момчето посреща. Той сега ще дойде.